Здравейте, гледате Лице в лице. Изненадващо за мнозина, доцент Атанас Мангаров се оказа водач на листата на АБВ за предстоящите избори. Това доведе до конфликт в партията, тъй като Георги Първанов реагира много остро на тази идея. Не беше съгласен. Защо лекарят с алтернативно мнение за COVID-19 избра политиката? Сега ще разберем от самия него. Здравейте, доцент Мангаров. Здравейте. Знаете ли, мнозина ме написаха, след като стана ясна вашата номинация и вашето водачество, че вие затова сте били толкова ексцентричен, толкова различен, да ви забележат и да оглавите някоя политическа листа. Аз ако исках да оглавя политическа листа, щях да бъда в друга партия и всяка партия би се съгласила. Но това, което е, че моето решение да бъда там не е политическо, е чисто човешко решение. Защото това е една партия, която се обърна към мен. Довери ми се, защото споделя моето виждане върху нещата и на практика тя ми дава пълна свобода. Аз не съм ангажиран с нищо там. Имаме общи виждания по въпроса. И това, което... това е, ако мога да кажа така, избора на малкия човек, от който нищо не зависи. И аз мисля, че моят избор е правилен и бих посъветвал много хора да ме последват. Защото в момента разделението трябва да бъде не леви-десни, а да бъде обединение срещу тази неясна, неведома сила, която кара цели държави да се самоубиват икономически, финансово и по всякакъв друг начин. Не знам каква е тази сила, не мога да я формулирам, но тя съществува и виждате, че целият свят се е побъркал и реагира по един крайно неадекватен начин. Аз съм много доволен от начина, по който реагираха хората от АБВ на възражението на президент Първанов, защото това говори, че е една демократична партия. Представете си някоя друга партия, в която почетният председател да каже, че този не става, този искам да го махнете, и водача на партията да каже, няма да стане. Успяхте да вбиете клин между Петков и Първанов, нали? Не ми е била целта това. Аз мисля, че всеки има право на собствено виждане върху нещата и всеки може да не се съгласява с другия човек, но в момента става дума за много важни неща и аз мисля, че това, което правят от АБВ е начин да организират всичките тези малки хора, на които им е дошло до гуша от затваряния, от отваряния, от глупости, че фитнесите били най-заразното място, че децата трябва да ходят две седмици на училище, две седмици да не ходят, че всичките тези штроти, които са вече цяла година, тези хора, на които им е дошло до гуша от всички тези неща, аз мисля, че трябва да се присъединят към нас. Добре, но вие ляв човек ли сте? Абе, не. Лява партия, нейните членове, повечето доскоро бяха членове на БСП. Вижте, пак ще повторя. В момента не става дума за леви и за десни. Ситуацията е същата, каквато е била в Германия по времето на Ваймарската република. Когато има леви, социал-демократи, християн-демократи, комунисти, фашисти, нали, и всички се бият и идва Адолф Хитлер. Тоест, сега е момента, когато хората трябва да се обединят срещу тази сила, която е явно наднационална, която кара страни да се самоубиват по всякакъв начин и трябва по някакъв начин малките хора да се противопоставим на това бедствие. Казвате наднационална сила, наистина по целия свят. Вие вероятно ще се съгласите, че мерките у нас са може би най-либералните в цяла Европа. На практика на нас всичко ни е разрешено, освен да ходим на ресторант извън хотела. Тоест... Да, но не забравяйте, че децата цяла година не ходят на училище. Или ако ходят по някакъв извратен начин.
половината или там една четвърт ходят, една четвърт не ходят. Просто тези... Защо си го причиняваме всичко това? Ако ние сме... убедени, че този начин на действие е правилен, т.е. нека да работим по този начин и да го кажем открито, а не да ни е страх от това какво ще кажат началниците. Например. Добре, но признайте, че в целия свят има такъв проблем. Има страни с локдаун, какъвто човешката психика трудно приема. С вечерен час, след 18 часа, с абсолютно затваряне. Тоест, искате да кажете, че вие знаете повече, отколкото инфекционистите по целия свят. И вие казвате, отворете всичко, само това избрате. Само да кажа, виждате, че във всичките тези страни, които са най-затворени, най-маскирани, там броя на случаите непрекъснато расте. Защо? Защото тези мерки са неефективни. Просто ще цитирам любимата ми фраза, това, което каза шведския крал в своето обращение към хората в Швеция, че във всички страни националните оперативни щабове, нощовете, приличат на деца, които се опитват да дирижират Виенската филхармония пред екрана на телевизора. Тоест, това са неща, които си следват собствения ход. Там сериозен медицински проблем няма. За мен е неясно защо по цял свят се действа по такъв неадекватен начин. Не може да няма някакво обяснение, а хората, които си отидоха от COVID-19, а болниците... Средната възраст на хора, които са починали в нашата страна от COVID е 75 години. Средната продължителност на живота в нашата страна е 74 години. Какво очаквате да ви се случи на 75 години? Е, никой не очаква да умре от COVID. Но, ако не от COVID, ще бъде от нещо друго. Тоест, ако не беше COVID, ще бъде свински, хонконгски, испански, някакъв друг вирус. Човек не е станал още безсмъртен. Все още. Добре, вие смятате, че всичко трябва да се отвори, всички трябва да си щъкаме, да си живееме както сме си живели и така да си се заразяваме и целият свят да плъмти в COVID-19. Трябва да се спазват някои елементарни неща. Хората, които са рискови, които когато се заразят, могат да изкарат заболяването тежко, просто не трябва да ходят там, където се събират много хора в закрити пространства. До всички останали трябва да живеят свободно. Трябва да се спазва елементарна хигиена. Тоест, това, на което се учим, още когато проходим, да си мием ръцете. И толкова, нищо друго. Защото се стигна до положение лекарите да се страхуват от това, че в болниците им ще дойдат болни. Когато дойдат, ние ще ги приемем, ще ги лекуваме. Всичко ще се прави както трябва. Нали за това са тези болници? Ма появиха се нови мутации на този щам или генетични линии, които се оказва във Великобритания, в Южна Африка, че са многократно по-заразни. Да, така е. Но тези, да ги наречем, нови мутации, те не засягат хората, които са карали COVID. Тоест, ако човек е изкарал COVID, тези нови щамове няма да го разболеят отново. Защото се казва, че ваксината действа както на стария щам, така и на новите. Тоест, ако това е така, това означава, че и стария щам, и новите щамове имат един и същ антигенен строеж и този, който веднъж е прекарал COVID, няма как да се разболее от новите щамове. Тоест, но ако той е по-заразен, ако е по-голям убиец от този, ако... Другото, което се казва, че той не е по-смъртоносен, че той не причинява по-тежко заболяване и в същото време се казва, че той е по-смъртоносен. Тоест, хем не причинява по-тежко заболяване, хем в същото време смъртността от него била по-висока. Това е медицински абсурд. Не, просто няма как да бъде. И ако този щам действително се разпространява по-бързо и той дойде тук, много скоро ние ще стигнем до това сакрално число 70% от хората да са се срещнали с вируса, докато ние се натуткаме с ваксините. Обаче, дайте
един аргумент на следния упрек, който мнозина казват. Това говорене води до разхлабване на бдителността на човека и много хора стават жертва на вашата теория за свободно отношение към този вирус, така че да се заразят и след това да претърпят болезнени промени. Ама пак ще повторя. В страните, където мерките са най-строги, заболеваемостта е по-висока. Случаите, новите случаи непрекъснато нарастват. Там се появяват нови щамове. И тогава дайте обяснение и на това. Хайде. Нямам обяснение за това. Просто се изкара Турбалан, Дракула, Триглавата ламя и още не знам кой. Просто това е феномен, който ще мине през цялото човечество и ще спре тогава, когато се получи така наречения колективен имунитет. Ни повече, ни по-малко. Ваксините ще решат ли проблема със спокойствието на хората? Ваксините ще решат при положение, че човек се навие да се ваксинира. Нали? И много често ми казват, ми се обаждат и ме питат да се ваксинирам ли. И аз им казвам, все едно ми задавате въпрос да се ожени ли. И аз им казвам, да, ако сте влюбен, ако считате, че човека, за който ще се жените, става, да. Но проблема при тези ваксини е, че те не са изпитани по правилата на добрата клинична практика. И да се налагат такива продукти масово е най-малкото неразумно и много рисково. Защото виждате, че ние получаваме ваксини, за които не знаем до 55 години или над 55 години и колко време ще трябва имунитета. Само за една ваксина има такъв спор. И за другите има също много неща. В разрешението за употреба, което се дава от Европейската медицинска агенция, всяко второ изречение започва поради екстремните обстоятелства, наличието на пандемия, правим такъв и такъв компромис. Два реда по-долу, поради наличието на пандемия, правим този компромис. Просто тези неща могат да се правят, но това е нещо, това са си опити върху хора. Преди малко се каза, че в Великобритания се правят опити да се комбинират. Да, това нещо може да се направи, но то трябва да се направи в експерименталния стадий на ваксините. Мисля, че така го правят. Това са хора, доброволци, които в Великобритания се съгласяват да се вакцинират с двете ваксини. Добре. Те не са... Не се прави масово върху хората. Да, но това само идва да ви покаже колко има още много да се проучва при тези ваксини. Защото тук не става дума само за странични ефекти, които се получават след като човек се набожда, а става дума за неща, които могат да се получат месеци и години по-късно. И тези неща не се установяват за 2-3 месеца. Всеки, който го е страх, нека да се ваксинира. Аз съм винаги бил за ваксините, но да се задължават хора, да се казва негласно, че ако не се вакцинирате, вие, нали, ще ходите на работа, ама не знам до кога ще ходите, защото, нали, ако не се вакцинирате, няма да може да се качите на самолет. Може да се качите, ама ще видим. Нали, всички тези неща са крайно неетични и това всичко ме плаши. И целият този напън за масово вакциниране с ваксини, които не са изпитани по всички правила на изкуството, за мен е много плашещ. И отново ви казвам, не мога да си обясня коя е силата, която стои зад всичко това. Изведнъж някаква страшна загриженост за здравето на всички хора. Хора се умират от рак, от сърдечни заболявания, от недохранване. Всяка година загиват милиони деца. Никой не го е грижа за това нещо. Изведнъж всички са се обсебили от този вирус и какво ще стане. Обаче, доцент Мангъров, към финала на разговор сме, слушам ви много внимателно и все пак, колегите ви, лекари, пак тук не говорим за политиците,
Те предупреждават, че това е много опасно. Те казват, че това е много опасно. Те дават тези съвети на властите в Европа да се затварят държави, да се затварят икономики. Искате да кажете, че някаква масова... Какво е това? Някой масово е внушил на лекарите да вярват в COVID-19 и само няколко човека вие сте избрани да разберете истината? Вижте, всичките лекари, които се появяват сутрин по сутрешните блокове, са лекари, които са лабораторни лекари. Огромната част от тях. Или са лекари, чиято специалност не е лечение на инфекциозни болести. Аз се занимавам с COVID от както дойдоха първите случаи. От момента, когато дойдоха хората, които бяха ходили на този курорт в Италия или в Австрия, там някъде в Алпите, никога не съм носил маска. Мил съм си ръцете и много добре виждам какво се случва. COVID е една вирусна инфекция и при него проблемите се получават тогава, когато вируса засегне такава част от белодробната тъкан, че остатъка от нея, незасегнатата част, не е в състояние да осигурява нуждите на човека. Това малък проблем ли е, доцент? Да, това е. И тогава има нужда, нали, човек да бъде хоспитализиран и да му се дава кислород. Когато се засегне цялата белодробна тъкан, нищо не може да се направи. Колкото и да му духате, нищо няма да стане. Просто хората си загиват. За щастие, смъртността е малка. Смъртността в Съединените щати за 2020 година е 0,1%. Т.е. по-малко от 1%. Много по-малко. Същата е и в нашата страна. На финала на разговора сме, обаче аз не мога да не ви опонирам за нещо. Вие говорите за някои от вашите колеги, които излизат по българските медии. Но световните власти, лидерите, те със сигурност не се консултират с невролози само. Те се консултират с инфекционисти, те пишат протоколите, те правят предупрежденията, те участват в изработването на ваксините. Вие няколко човека сте избрани да разберете истината ли? Мислите ли, че това, което казвам аз, го казвам само аз? Във всяка страна има хора като мен, на които по всякакъв начин се заглушава гласа. Тоест, не знам, отново ви казвам, и това е причината, нали, аз да се опитам да намеря някакъв по-разумен начин. Това е моят избор. Нали? И аз считам, че той е правилен, че за да се повлияят тези неща, трябва да се отворят очите на хората. Добре, но пак казвам, не може само 5, 10, 15 човека да знаете истината, а инфекционистите, които пишат протоколите в Великобритания, добре, в Франция, да вземем страните... те да са някакви. Какви да са? Страна като Беларус. Ще кажете, Беларус е диктатор, Лукашенко и т.н. Лукашенко може да каже, че има нула смъртност в последните 10 години. Значи хората там не умират. А вие сигурни ли сте? Вярвате на Лукашенко, на... Е, добре, значи ние вярваме само на Washington Post и на New York Times. Просто те са като работническо дело и в отечествен фронт. Не, аз казвам, че има световни инфекционисти, които казват, това е опасна болест. Но има и те съветват властите да постъпват по този начин. И какъв е резултата? Там, където са най-затворени, най-заболени, там нещата си вървят, независимо от всички тези мерки, независимо, че дребния бизнес отива на кино и че най-доволни са хората, които са на твърди държавни заплати. Това са хората, които са най-твърдите привърженици на затварянията. Всички останали, които са на шосето, са също тези мерки. Благодаря за разговор.